когато ти започваш да говориш, от някъде ти си излива информация, ти не знаеш къде идва и какво говори през теб, но всъщност я усещаш, всичко в тебе я разпознава, че е истина и трепти. Не искам да засягам темата религия, защото знам, че е много болезнена, но това ще вметна, защото това е нещо, което забелязвам, че изключително много хората отдават своята сила. Кой е най-лесният начин за приемане на версията има извънземен живот и той винаги е съществувал? О, Тони! Чрез всички нас този източник преживява себе си. И ако ние започнем, продължим, т.е. да живеем в тази заблуда, че всъщност видиш... Чакай малко, защо сме го избрали това нещо, да се самонаказваме по този начин? Ама защо да самонаказваме? Книгата Библия е писана под формата на ченелинг отново. Нека да не забравяме. Ченелингът – явление, което е отворило вратата към отвъдния свят на древните жреци, мъдреци и философи. Къде се срещат науката и духовността? Възможно ли е ченелингът да предлага поглед към първоизточникът на Вселената, разкривайки дълбоки истини, които убягват на нашето разбиране? От близо 40 години Дариел Анка канализира цивилизацията на Башар от Есасани, като предава мъдрост, която предизвиква основите на нашето разбиране за реалността. Едгар Кейси, учението на Абрахам, Стив Ротър и групата, Плеядите са само малка част от космическите връзки, които се случват ежедневно, докато ние сме в дилема кой филм да гледаме тази вечер. Оказва се, че всички ние сме изпитвали състояние на ченелинг, макар и към този момент да не сме му обръщали внимание. Каква информация можем да получаваме и това ли е връзката, която сме чакали с така наречените други светове, които съществуват паралелно с нашия? Какво представлява ченелинга? Доколко самите ние сме изгубили нашите собствени възможности и какъв е начинът ние да сменяме нашите модели на мислене? Днес на гости имам един много специален гост, макар и дистанционно. Тя се казва Аделина Димитрова и ми е изключително приятно, че ни е на гости. Добре си ми дошла. Добре заварила, Тони, благодаря ти за уникалната покана и за това участие. За мен е голяма чест и удоволствие и вълнение и голямо вдъхновение да участвам. Много ти благодаря за реакцията, за бързата реакция. Ние с теб вече сме се срещали няколко пъти и така сме си намерили синхроничността, мога да кажа, поне от моята гледна точка. Срещаме се в различни формати, в твоя, в моя, в други, в общи. Днес сме се събрали, защото най-вероятно по-голямата част от моята аудитория не познава това, с което ти се занимаваш и на пръв поглед може би изглежда странно. Да не кажем друга дума, нали? Да. Използваме странно. Но пък това предаване сме свикнали да си фантазираме, да сме странни и по този начин да развиваме света, така че как влиза термина ченелинг в България, в това, което ние виждаме днес като модерен свят? Доколко това вече е една табу тема, странна или просто е нещо, което е време да свикнем с него? Ами, аз не живея в България, както знаеш, и макар че работя предимно с българи, ченелинга като че ли започва да набира така една популярност и доста хора го правят, макар че не знаят, че го правят. Защото самата дума ченелинг от английски означава прокарване през канал. Нали, ченел е канал. Всъщност всички ние сме такива проводници на информация, която идва от висшите светове, минава през нашите висши азове, през нашите физически умове и съответно ние ги живеем в физическата реалност. Тоест ние не сме само такива ни тела, които се движат с кости и косми по земята, но имаме и висша своя част, която всъщност Башар казва, че нашата личност е канализирана висшата ни част. Тоест ние канализираме себе си. Захванали сме се с всичко това с една единствена посока. Да открием себе си. В името на себе си и в името на всичко,
което е докато изследваме множеството реалности. Ако имате желание да подкрепите Инра и всичко това, което заедно с екипа правим, може да ни подкрепите в Patreon, PayPal или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато и заедно. Отваряме... Ако това, което казвам, има някакво значение и смисъл. Позволи ми да отворя една скоба за хората, които нямат представа кой е Башар, какво означава това и още един въпрос. Как така всички така или иначе сме свързани и правим това състояние на ченелинг? Къде е разликата? Защо повечето от нас не го виждат? Добре, благодаря за чудесните въпроси. Значи първо ще започна с Башар. Башар е индивид от цивилизацията Есасани и те живеят в паралелна реалност, в съвсем различна времева линия от нас, 500 години напред във времето. Всъщност той се води специалист по първи контакт и той говори през ченелинг, чрез своя контактьор Дарио Анка, така ще го нарека, да не е ченелър, да използваме българските думи. Вече 40 години Дарио живее в Лос-Анджелес, в Щатите, а пък Башар живее в съвсем друга времева линия. И всъщност самия начин на контакт между тях става, когато Башар понижава своята вибрационна честота, а пък Дарио повишава неговата. И всъщност те се срещат, двете съзнания се срещат и правят клик на едно специфично място, защото, както всички знаем от Никола Тесла, цялата Вселена е основана на вибрационен резонанс. Всичко около нас съществува и трепти на различни вибрационни честоти. И за да можем ние да общуваме с други съзнания и създания, които обитават други вибрационни честоти, ние трябва да се нагласим, да се настроим на тяхната вибрационна честота. Но понеже измерението, в което ние обитаваме, трето или четвърто вече, това е въпрос, но да речем, че сме в четвърто, е много по-ниско като density, като измерение от това, в което са тези същества. Те вибрират на доста по-висока честота. И за да може да стане всъщност разговора, трябва да се срещнем по средата, както казват. Ние да повишим. Извиня. Това означава ли, че самият факт, че те се свързват, подсказва, че всички тези измерения и вибрационни честоти съществуват едновременно? Да, иначе не би имало връзка. Всичко е тук и сега, иначе ако не е тук и сега, ние няма как да имаме достъп до тях. Те дават аналог с телевизор, с каналите на телевизията. Значи ние гледаме, около нас има 100 000 различни канали, които върват. Радио и телевизия, сателитни и какви ли не. И всъщност ние избираме на кой да се закачим. Това, че гледаме един, не означава, че другите изчезват. По същия начин и ние, когато настройваме нашата вибрационна честота, а това става през чувството, което изпитваме. Тоест, когато аз съм вдъхновена, когато аз изпитвам страст, когато аз изправя нещо с цялото си същество, с цялото си тяло, с те наречените хобита. Знаем, когато имаме някакво хоби, което много ни харесва, ние потъваме в това, което правим. Ти можеш да си боцкаш гоблени или да рисуваш с часове или с дни, да не знаеш колко време е минало. Това е състояние на ченелинг. Защото всъщност тогава ти си много високо на вибрацията си и цялата информация около теб минава през теб и се даунлоудва в физическата реалност. Ченелинг, хората си мислят, че не правят ченелинг, защото имат различна дефиниция за това и си мислят, че трябва да го правят вокално или да го пишат или по някакъв начин, като чрез тези дефиниции всъщност те ограничават самите себе си да могат да го живеят. Дай ми твоята дефиниция за ченелинг. Ченелинг е да бъда това, което съм, извън ума си. Това е моята по-висша същност. Защото всъщност, когато аз започнах да ходя на този курс по ченелинг, цялата идея беше да отстраня ума от пътя. Защото този физически ум, тази изкуствена конструкция, както Башар я нарича, в случая пречи да мога аз да направя директната връзка с висшия си аз и оттам нататък вече с всички тези, които искат да се свържат с мен. Доколко успя?
Колко успях? Доколко успя да изключиш физическия ум? Не е 100%. Не е 100%, защото все пак съм аз. Нали, контакта, директния, може да стане ето така, one-to-one, нали, срещата аз и ти. Но когато минава през мен, съответно това минава през моите филтри, през моя физически ум, през моето убеждение. Понякога, без да искаме, информацията минава през тези филтри и се изкривява. Нали, затова колкото повече се практикува нещо, толкова по-добър ставаш. На мен ми е интересно как се прилага това цялото нещо, защото ти също се занимаваш. От колко време вече в YouTube правиш видеа в тази посока? Малко. Не знам, 2 година. Аз съм още бебенце. Да, но си много, много активна, което моите поздравления за това, защото имаме нужда от както от един по-глобален поглед, така и всеки да развие тази сфера и ниша, в която той изпитва най-голяма страст и наистина вижда, че там нещата работят. За което наистина аз лично от теб съм научил много такива нови концепции, идеи, които дори и да съм знаел за някоя идея и концепция, сега вече ми е по-опростена и просто още по-просто обяснение за самата ситуация, за което благодаря. Аз ти благодаря, защото аз съм научила пък много от теб, тъй че взаимно е. Има един такъв въпрос, който някак си казах си, че трябва да ти го задам. Щом така го сещаш. Кой е най-лесният начин за приемане на версията има извънземен живот и той винаги е съществувал? О, Тони! Това е отново едно определение, дефиниция, кое е лесно. Всъщност всички ние чрез нашите убеждения учим различни неща, защото те ни помагат да имаме ограничение, от което да излезем. И излизайки от това ограничение, всъщност ние научаваме много за себе си и за света. Всички убеждения за това, че не е имало никога извънземен живот, някой ни е казал така. А пък всички доказателства, които с годините вече са неоспорими и те започват да ги разкриват все повече и повече, Пентагона и всички други организации, всъщност, понеже те са ги крили дълго време и за хората е било много лесно да повярват на тази институция, че няма, че това са военни или че това са изпити. Но представяш ли си какво нещо е тая Вселена с милиарди галактики, които постоянно се разширяват и се увеличават и се създават звезди? Това би било чиста загуба на пространство, да има само една малка точка Земя в толкова огромна и необятна Вселена. Милиарди бройка. Тук си подсказвам от едно упражнение на Башар, че има infinite numbers of infinite universes. Безкрайен брой на безкрайни вселени. От тази гледна това физически ум. От тази гледна точка ние не сме ли не се ли слагаме като твърде големи и да изпитваме голяма гордост, ако си мислим, че сме тази малка точка единственото в безкрайността? Ами ние няма лошо да се слагаме големи, защото ние сме безкрайни същества и могъщи творци, които сме избрали доброволно да влезем в тази нисковибрационна реалност, където всичко е толкова сгъстено, толкова затруднено. Това да имаш физическо тяло, което те ограничава, до това да трябва да се движиш, да ходиш, да пътуваш. Чакай. Чакай малко, защо сме го избрали това нещо, да се самонаказваме по този начин? Ама защо да самонаказваме? Как всъщност ще намериш нови начини? Как всъщност ще измислиш нови идеи? Как всъщност ще допринесеш за разширяването на тази безкрайна Вселена, ако всъщност ти първо не свиеш това съзнание, не го ограничиш и след това събуждайки силата в себе си, спомняйки си кой наистина си, да излезеш от това ограничение? Как иначе ще стане? Ако ние се инкарнираме в реалности, в които знаеме кои сме, няма как да измислиме тези нови начини.
Разбираш ли? Това е умишлено, слагаме тази форма на забрава, за да можем да преминем през тази трансформация, за да можем да пораснем. Всъщност всички предизвикателства, всички хора, които гледат, съм сигурна, че имат такива в живота си, които им е било супер трудно. Но в момента, в който са ги преодоляли, са казали, благодарение на това нещо, всъщност аз пораснах. На същия принцип, защото както горе, така и долу, тук имаме детски градини, ясли, нали, ясла, детска градина, първи клас, втори клас, университет и така нататък. Всяко нещо ние учим. И чрез тези уроци душата се разширява на физическо и на духовно ниво. Душа, свръхдуша на свръхдуша и така нататък до безкрай, до източника. Тъй, че това, което ние сме избрали да направим е с цел, защото знаем, че можем да се справим. Защото дълбоко в себе си ние знаем кои сме и какви сме. Велико. Какво страшно има за една безкрайна душа, която знае, че е безсмъртна, да избере да изиграе една сцена, един театър, един филм на планетата Земя, където ще изпитва скръб, печал, болка, предателство, радост, любов, оргазъм, смях, сълзи. Това е просто една временна роля за нея. И както добре знаеш, предполагам, Шекспир също го е казал, че всички сме актьори на една сцена, наречена живот. Мен ми е много интересно при цялата тази ситуация, която ти обясняваш, коя е тази стара рамка, от която все така търсим изход, която сякаш вече наистина ни напуска и е време да преминем към следващия етап. Какво все още не искаме да оставим? Че сме родени в грях, че сме създадени грешни, че трябва да поправяме. Това за мен не искам да засягам темата религия, защото знам, че е много болезнена, но това ще вметна, защото това е нещо, което забелязвам, че изключително много хората отдават своята сила на това, нали, да чакат някой да дойде да ги спаси, защото това е историята на Спасителя, нали, който всъщност ние вечните жертви не можем сами, трябва някой да дойде да ни спаси. Докато всъщност всички нови течения, нови учения, нали, и Абрахам, и Башар, и Плеядите, и всички тези нови информации, които идват от тези цивилизации, всъщност обясняват, че самата религия е преиначена през човешки поглед информация за света и Вселената като източник. Тоест, ние нямаме някакъв там белобрат старец, който стои и с тоягата ни дебна, нали, как да ни чукне и да ни вкара в казана. Защото аз не вярвам в това. По-скоро това е една висша сила, един източник, който е решил да преживее себе си по милиарди начини. Затова има толкова много хора, и затова има толкова много същества, и затова има толкова много вселени. Защото чрез всички нас този източник преживява себе си. И ако ние започнем, продължим, т.е. да живеем в тази заблуда, че всъщност, видиш ли, ние не можем нищо сами и трябва да изкупваме своите грехове, защото сме някога нашите предци, Адам и Ева са сбъркали и са яли от плодовете, дето не е трябвало да ядат. Всъщност, голяма част от информацията в Библията е преиначена, не е интерпретирана правилно. И оттам нататък вече с годините, защото религията е много широко засегната в нашето ежедневие и тя е била много дълго време широко засегната в хиляди поколения назад. Хора са убивани заради тази книга. И на база на тези ограничени вярвания, защото книгата Библия е писана под формата на ченалинг отново. Нека да не забравяме. Но ченалъра, който е писал, както казах в началото, информацията, която минава през физическия ум, докато ти поемаш информация, се прецежда през твоите филтри. И представи си този човек колко хиляди години назад е живял, дето е писал ли хора, защото тя е преписвана после пак колко пъти. И всъщност цялата информация преминава през ограничените виждания на човека, който я пише. Това, което казваш, тогава означава, че чистата информация, която идва, никога не може да бъде написана и предадена под тази форма. Не по начина, по който всъщност, ако директно ти се подаде от източника. Защото така или иначе ние имаме този филтър, който предсежда информацията. И благодарение на този филтър аз ще преживея нещата по един начин, пък ти ще ги преживееш по друг. Дори да имаме среща с една и съща информация истина. Това не е лошо, аз не го казвам като нещо негативно, напротив. Но точно на база на тези индивидуални филтри, негативни убеждения и позитивни виждания за света,
Всъщност ние имаме различни преживявания, защото иначе ако трябваше да има само едно преживяване, ще да има само един човек и една гледна точка, нали така? Абсолютно. Но при положение, че има толкова много милиарди, това означава, че всяка версия е валидна, всяка истина е валидна, защото около нас има милиарди паралелни реалности, да засегнем и тази тема, на които ние се прехвърляме постоянно, осъзнаваме го или не. И там си взаимодействаме, преживяваме различни неща. И това вече много надълбоко влизаме в... Аз съм си записал. Но ти много така естествено винаги първа даваш инициатива и винаги усещаш на къде отиват нещата. Може ли да разкажеш каква е концепцията за паралелните реалности? Как тя влияе на всички нас, които сме тръгнали в тази пътека? Как да различаваме реалността? Интересно. Значи различаваме или не, ние се местим. Милиарди пъти в секунда. Аналогията, която дава Башар, е за филмовата лента. Когато ние отидем на кино и трябва да гледаме някакъв филм и този филм се закача на един там прожектор или какво се казва и всъщност целият филм е съставен от малки кадри. Целият филм е съставен от малки кадри, които са неподвижни. Единственото нещо, което прави филма да е филм и да се движи, е този прожектор, който минава през тези кадри и създава илюзията за движение. А този прожектор, той е реално светлината или движението, което минава през всички нас постоянно, така или иначе. Това е светлината, движението на източник. Да, съзнанието, от което всъщност всички сме създадени. Съзнанието, което е навсякъде около нас, от което то е във всяка наша клетка, във всичко около нас трепти в съзнание. Всичко около нас има съзнание, дори столовете, на които седим и които си мислим, че са неподвижни, всъщност дълбоко в себе си са неутрони и протони. Нали, аз не съм физик, не ги разбирам, но това, което съм чувала е, че всъщност създаваме илюзията, че това е твърдо. Не е. Това пак е съзнание. В един от моите първи ченелинги с моя учител, всъщност излезе много интересна информация, че когато решиш да правиш ремонт в стаята си, хубаво да питаш стаята и мебелите къде искат да бъдат поставени. Това е много интересно. Направо, аз след това като го слушах, защото ченелинга е много специфично състояние, в което нямаш представа за време и част от нещата ги губиш след това като информация, ако няма запис. Но след това, като гледах записа, бях изумена и започнах да го прилагам. Какъв цвят искаш да бъде? Разбираш, всичко около теб има съзнание и то ти говори. Без значение дали го мислиш, че е от живата природа или от неживата природа. Няма такова нещо нежива природа. И като във филма Аватар, аз не съм гледала още новата серия, но първата супер много ме впечатли точно с това, че всичко е свързано с всичко. Всичко с всичко е свързано. Няма как да сме отделени. Дори бих казал, че ние ако сме отделени, просто нямаше да сме тук. Нямаше да виждаме същите неща като останалите, нямаше да имаме някакви сходни, дори на моменти по-ограничени или не вярвания, но все вярвания. Как щяхме да познаем всичко това? Това е идеята на отделеността, на егото, на тази фалшива конструкция аз съм. Нали, аз съм Аделина, ти си Стоян. И всъщност ние чрез тази роля, чрез тази маска, чрез тази фалшива конструкция, която надяваме, имаме опция за тази индивидуална опитност, за това индивидуално преживяване като Аделина, който никога няма да бъде мен и аз няма да бъда никой друг. Това е уникалността на Вселената. Както нали, имаме отпечатъци, те също са уникални. Дори да са близнаци, те също имат различни отпечатъци. Така че никой никога не може да бъде теб, никой никога не може да бъде мен. Но тази идея за отделеност е толкова много негативно преживявана, експлоатирана, изопачавана, до степен, в която всъщност е стигнало до там да има контрол над масите, някой да владее, някой да контролира, нали, защото това носи голяма фалшиво чувство за власт и за могъщество. Нещо, което всъщност тези от едно време, които са владеели тези високи постове, е било много удобно за тях. Да карат хората да вярват в това, че са незначителни. Това е нещото, което ми се ще всеки един, който гледа това, да разбере колко могъщ творец е
че не е незначителен, че след като творението го е създало, значи творението има нужда от теб, точно такъв какъвто си. С всичките ти негативни убеждения, ограничения, всичко, което не ти харесва в теб, всичко, което харесваш в себе си, всичко, което искаш да промениш, това е като един скулптор, който работи в сърцете си, има пластелин и оформя различни форми. Ти си този могъщ творец. Може да направиш с живота си всичко, което пожелаеш. Стига само да си го позволиш, защото ума е тази пречка. Този менталитет на жертва, на аз не съм достатъчно добър, аз не съм достатъчно умен, аз не съм нещо достатъчно, защото всички си имаме такива негативни убеждения, че аз не съм достатъчно нещо си. Красива, висока, дебела, слаба, ниска, къдрава, права коса. Всички ние имаме нещо такова, с което се сравняваме с другия. Обаче, ако за миг просто си представиш, че няма никой около теб, че съществуваш само ти в една безкрайна, безвремева вселена. Как всъщност ти знаеш, че си недостатъчно добър? В сравнение с какво? Или с кой? Разбираш ли, единствено се чувстваме по-малко, само когато се сравняваме. А не можеш да сравниш вселени, не можеш да сравняваш планети, не можеш да сравняваш Марс с Венера. Да, и двете са планети, но всеки си има флората, фауната, атмосферата, всичкото вътре е различно. Защо ние се сравняваме? Ето това пак е старото, нещо, от което бих искала да излезем и да престанем да се сравняваме. Да започнем да се събираме, да започнем да се срещаме. Такива колаборации, на живо, онлайн, както и да е. Въпросът е, че това са енергийни срещи, енергийни балони, за енергията няма пречка. Просто много... имаш голямата способност така да зареждаш всички около себе си, докато говориш и да ни напомняш за силата, която съдържаме дълбоко в нас. Това не съм аз. Това е всичко около нас. Аз не мога да си взема кредит за това, защото аз в момента пак влизам в ченелинг, разбираш ли? Това е начинът, по който аз разбрах, че го правим всички. Когато ти започваш да говориш, от някъде ти си излива информация, ти не знаеш къде идва и какво говори през теб, но всъщност я усещаш всичко в тебе и я разпознава, че е истина и трепти. Знаеш ли, това, което ми идва като много интересен парадокс, което аз самият съм дефинирал като парадокса на егоцентрика, и това е, че от една страна ние се чувстваме маловажни, както ти каза, изпитваме нужда да се сравняваме, защото сме били потискани, допуснали сме да сме потискани, контролирани, манипулирани и така нататък и търсим нашето място в света. От друга страна, без, както стана ясно, индивидуалното, ние пък няма да можем изобщо да се познаем в тази вселена. От друга страна, осъзнавайки цялата сила, че имаме всичко, борейки се едновременно с филтрите и логиката и ограничаващите вярвания, как се ориентираме? Къде е моста между всичко това? Как се случват нещата, когато и това е на масата, и това е на масата, и това е на масата? Ето това е. Това е наистина. Не или. Всичко е и това, и това, и това. Тази логика и тя е част от теб. Негативните убеждения и те са част от теб. И ти без тях не можеш да пораснеш. Когато спрем да се борим, а използваме всичко около нас като наши приятели, като наши отражения, като неща, наши учители, което всъщност помага на нас, защото след като е в твоята реалност, той е там, за да ти помогне на теб. Аз използвам твоето отражение, за да науча нещо. Ти използваш моето отражение, за да научиш ти нещо. Защото ние де-факто не си взаимодействаме директно един с друг. Ние си взаимодействаме с нашите версии за другите. Разбираш ли, ние сме сами в един балон, в който прожектираме на 360 градуса нашата реалност. И всички такива интеракции се случват от нашата енергия. Mm-hmm. А това разбирам, че е висш пилотаж, но когато аз започнах да го разбирам и да го осъзнавам, започнах да променям реалността си много по-лесно и да съм наясно, че някой, който се появява като отражение, защото всичко около нас са отражения. Ние сме на планетата на живите огледала.
Дали дете, дали куче, дали цвете, дали случка, дали разговор, дали няма мигла, която да падне, която да е случайна. Няма такова нещо. Когато започнеш да виждаш всичко около теб като учител, като нещо, което е там, за да ти послужи на теб, като неутрално нещо, то няма вграден смисъл. Ти, като наблюдател, избираш дали да го наблюдаваш и дали то ще се закачи за твоята реалност и да кажеш, това е нещо много интересно. Само, че не ми резонира. Интересен човек срещам, само, че това, което казва, няма нищо общо с моята реалност, не резонира на моята вибрация. Нямам нищо против, че го има, той е част от творението, не го захранвам с негативизъм, ти не трябва да те има, ти не трябва да си в моята реалност, защото това е пак закачане енергийно. Но едно неутрално наблюдение, да кажеш, да, окей, ти си част от творението, имаш право да ти има, показваш ми нещо, отразяваш към мен, ако аз имам силна реакция, значи защо реагирам? Какво негативно убеждение имам към теб, за да ти реагирам така? Всъщност не си ти виновен, а аз трябва да разбера защо така реагирам. И всъщност това е причината такива хора да ни се появяват. Разбира се. Тъй като всичко се случва с една или друга причина, дори това, че ние избираме наша реалност, че избираме съзнателно да не си взаимодействаме с дадени хора, това отново не означава, че тяхното появяване не държи урок за самите нас и за тях. Това е нещо, което аз в момента прилагам така в живота си активно, за отраженията и за това да осъзная колко всъщност могъщ ти наистина и как ти наистина си творец на твоята реалност. Това е начинът, по който можеш да го разбереш. Как го прилагаш? Като не забравям, че такива срещи показват мен, коя съм аз в този момент. А не да кажеш, ти какъв си, ти защо си такъв, да си наблюдавам реакцията. Когато всъщност излезеш от това да си навънка и да критикуваш държавата, съседите, минаващите или там каквото решиш, защото това е какво правиш. Ти отдаваш силата си и критикуваш нещо извън теб, на което ти нямаш контрол. Нали, ние не можем да контролираме хората и събитията около нас. Ние можем единствено да контролираме, колкото и трудно да ни се струва, но това си е работа, разбира се, да владеем собствените си реакции към тези ситуации, към тези хора. Това е самовластяването, за което Башар говори. Да осъзнаеш, че ти си този, който имаш опция дали да реагираш негативно, позитивно или от една неутрална позиция на човек, който казва, да, окей, всичко има право да го има. И всяко нещо около мен показва каква съм аз в момента. И ако мине някой ми каже, ти си овца, наречем, ако аз реагирам кофти и започна да му отвръщам и да се боря и да му доказвам как не съм овца, а съм коза, да речем, защото аз имам някакво виждане за себе си, всъщност защо му реагирам? Тук въпросът е да разбера защо имам нужда, какво в мен иска да се защитава и да доказва, коя тази идея за мен, тази идентичност, която имам за себе си, защото идентичността е отново фалшива и тя се променя постоянно. Всъщност, моята реакция ще покаже, че аз приемам неговата истина за своя истина, което означава, че аз имам ограничено вярване за себе си, в която се мисля за овца. А имаме ли... Всъщност, тук въпросът е да проверя дали това наистина е така. А можем ли да приемем това, което ни се дава, да го допълним обаче, не да го определим като една единствена истина, а ние вече да знаем кои сме и само когато изследваме и ни се подаде някакъв нов импулс чрез индивидуалността на всеки, просто да го добавим към нашата опитност. Така разгледано не би ни навредило. То нищо не може да ни навреди, Тони, защото ние сме безкрайни и вечни същества. Няма какво да ти навреди. Дори да ти навреди, то ще бъде само една илюзия, като в една електронна игра. Много обичам да не забравям, да си напомням, че всъщност аз съм един аватар, който играе в една електронна игра и висше ми аз държи джойстика. Всъщност, каквото и да ми се случи вътре, е част от играта. А пък всъщност аз съм този. Аз съм и двете, нали? Но дори да умре героя в играта, продължавам да ме има. Това е. Това е едно от най-силните послания. Това осъзнаване, това мултиизмерно мислене, както го наричат Башар. Да. Смяташ ли, че това са първите стъпки към този начин на мислене? Да сме по-наблюдателни, да
да уважаваме, да изследваме всеки един предмет, всяко нещо, което ни се стори малко по-странно в нашия свят. Това да са първите нива, така, ако в кавички, на това да разберем всъщност целостта на играта. Всяка игра е различна. И всички ние сме избрали да играем различни игри, в зависимост от това какви уроци искаме да научим. И всяка игра е окей. И всяка игра е съвършена, защото тя е създадена по наш тертип, в наша полза. Когато ти решаваш да влезеш в такава игра, ти си този програмист, който сяда и измисля цялата игра. От една висша перспектива, разбира се. Ти казваш, аз искам в тази си инкарнация, като Аделина, да науча, що е безусловна любов, що е прошка, що е страх, що е страст, що е любов, що е майчина любов, бащина любов, сестринска любов, на различните видове любов, различни от безусловната. И затова избирам, сега ще ти програмирам една програма, в която ще се срещам с различни хора, които ще ми помагат да науча всичко това. Един ще ме предаде, други ще ме обиди, нали, за да мога аз чрез този контраст да мога да науча. Защото иначе ако няма контраст, ако ти нямаш контраста на белия лист с черните букви, как ще четеш? Нали, ние затова имаме нужда от позитивна и негативна енергия и реалност, за да може всъщност да сме там и да учим чрез нея. Башар казва, че цялата Вселена е основана на позитивна енергия, негативна енергия и неутрална по средата. Която всъщност неутралната енергия ти дава опция да избираш на къде да тръгнеш, което означава, че 51% от цялото творение е наклонено в позитивна посока. Mm-hmm. И всъщност какво означава негативната енергия? Негативната енергия като механизъм е енергия, която разделя, която разкъсва, която отдалечава. А ние наричаме много неща негативни, които всъщност по технически или по механизъм не са негативни като енергия, а просто са негативни като значение, което ние даваме на база на ограничените си вярвания отново. Всичко опира до това. Тая платка, тая дънна платка, негативните убеждения. Толкова много неща имаме с теб да си говорим. Времето все няма да стига, но поне се случват тези комуникации и това е прекрасно за всички. Какво би казала на всички, които гледат в момента, които изпитват някакви затруднения? И обаче... Да не ги наричат... Обаче са стъпили на пътеката на търсенето, на изследването и имат желание да се трансформират. Да не спират да вървят. Първо. Да знаят, че те са пътя. Те не са на пътя. Те са пътят. Защото без тях, тяхна реалност няма. Ако ти не съществуваш, няма твой живот. Ако ти не съществуваш, няма физическа реалност за теб. Тоест ти си този път, който всъщност твоята душа, твоят дух е избрал да извърви под името Стоян, Аделина, Петър, Гергана. Не дай да спираш да вървиш и да продължаваш да търсиш и да не се страхуваш от това, което ще откриеш, защото това, което ще откриеш, е само твоя друга част, друга твоя версия, друг твой аспект, който ти си отхвърлял, който ти не си приел, който има нужда да си прибереш, да си го обикнеш, да си му кажеш, окей, аз понеже се страхувах от това, което усещах в тази ситуация, отхвърлих това вътрешно дете или тази травма или тази детска, как ги наричат, блокажи, вече с такива тежки думи, много трудни, но всъщност и това съм аз, и това е моята част, и това е моята енергия, защото, както си говорихме, ние сме си в нашото си балонче енергийно. Да си съберем нашите неща, да не слагаме негативно значение на ситуациите. На мен формулата на Башар изключително много ми помогна и промени живота ми, като я започнах да я прилагам, обаче не само да я знам. И затова реших, че искам да я кажа на всеки, за да може да променят и тези хора живота си, защото е лесно, разбирате ли, хора? Това, че си мислите, че е трудно, е само негативното ви убеждение, което ви казва, че е трудно. Аз си позволявам да спра тук нашето първо предаване, за да запазим формулата, как да сменяме нашите модели на мислене и как да се научим да вървим осъзнато, като приемаме целостта за нашата следваща среща. Поклони, благодаря за това твое участие. Аделина Димитрова в Изследователи на реалността. Благодаря на всички за това взаимодействие.
Здравейте! Благодаря ви, че бяхте с нас. Ето тук ще може да гледате следващият епизод на Изследователя на реалността, а ето тук е целият плейлист, който през тази година ще бъде запълван с изключителни гости. Тук може да натиснете, за да се абонирате и приятно изследване в света на непознатото.